Здравейте, горе ви се. Здравейте, хора, днес ще правим филийка. Вие сега ще помислите. Нутела, кремче и имам време си трябва за тази филийка. Това нали си помислихте? Ами естествено. Първо ще сложим нутелата. Ма ни трябва лъжичка. Само трябва да се отвори това нещо. Се отвори нутела, бахти нутели. Извинявай. Извинявай, YouTube, това е... Извините. Не мога да се задържа. Чакайте, ще го отвориш, ще дойда. Отворих едно, не аз. Ето я. Сега намазваме на филийката. Но може и да се потъфи филийката, но я не мисля, че ще е хубава идея. О, тя е мекичка. Май това е много за филийка. Трябва малко да се даде назад. Но даже може да е много. Опа. Чакай, че още има положи зад. Винаги ли ви дразнише това, дето не мога да го махахте и го слагахте по ъгълчето? Това лесно беше, ама ви дразнеше, нали? Мен винаги. Ако ви е дразнило, пишете. Ако не ви е дразнило, пишете също. Аз въобще друга идея имах. Въобще торта исках да направя. Първо исках да направя торта с сладолета, пък сладолета забравих, че ще се разтопи. После исках да направя друга торта, ама не ми се получи, а пък после дойдех до такава мисъл да направя филийка. И много съм скромничка. Надявам се, че ще ми се получи. 100 години съм яла нутела. Но вкусничко. Аз съм я опитвал. Аз съм я опитвала, ама... Това не бях аз. Това беше тя. Намазахме филийката. Слагаме. Взимаме с това. M&M's. Винаги казвам Skittles. Накрая ще ви показвам това. Резултата. Мен оранжеви ми се паднаха. Сега две жълти ми се паднаха. Няма да ви казвам. Няма да ви спойлеря. И някакъв друг цвят да ми се падне. Ето син. Всичките цветове трябва да се сложат тук. Оф, имам червен вече. Кафяв нямам. Тук има се кафяв. Зелен нямам. Но ко? След това. Иска да падна. Аз съм дегустатор. Какво искате? Ето. Трябваше първо да сложа това, а после да слагам вече това. Едно ще сложим. Надявам се, че ще е вкусно с нутела. Ще опитам. Защото не съм сигурна, че с нутела ще е вкусно. Да я опитаме. Странно, но вкусно. Чакай. Това не е вкусно. Но готово вече. Такъв сандвич не се получи. Готвач от мен ще стане велик. Ето.
Това сега ще го ям. И за това чао на всички. Вие бяхте на моя канал. На всички. Чао, какао!